И здравейте хора отново в моя канал. Днес аз ще се превърна в Стив. Съм Стив. Ето, синя дреха, сини панталони. Да, но сега трябва да заберем. Тръгваме да берея. Здрасти, тата, аз снимам видео. Снимай мен, да. Аз отивам на работа, отивам при самолетите, отивам на работа и по-късно ще дойда при моето момченце Жушко. Добре, сега, в следното видео, както знаете хора, аз ще бъда Стив. От Майнкрафт имам, ще трябва да стана дебел малко, защото той беше дебел. Нека си да си вземе нещо за рапване, да стана много дебел. О, да стана много дебел, бе, аз го виждам там, че стана много дебел. Сега го виждам това цялото дебел, си виждам поничка. Поничка просто си взимай. Хора, сейчас го виждам, аз трябва да го ям. Ха-ха. Чакай малко да има. Ела, кофе има, чакам. Много е вкусно. Много е вкусно. Да. Тази скъпа поничка трябва да се изяде и е вкусна. Орио. Сега с те футболисти имат ли такива глупости? Но дали сте да 3 понички? Някой път да. В някой да. Добре, хора, съм не ви кажа, че моята мечта е да стана футболист. Сега нека да почнем да ядем поничката. Е много вкусно, на Орео. Ако сте от София, оставете по един лайк. Много е вкусно, много. Само да ви кажа, че може да бъдем. Ако бъдете някакви дупки на камерата, мога ви не изтървя от моя канал. Мога ви не си тръгвайте от канала ми. Не си тръгвайте. Ако ще се тръгна, по-добре да прекочвам видеото. Няма да